ще създам нов проект в момента и ще направя едно показно за използване на това приложение форма апликация. Програмата има възможност за програмиране на C++, на Visual Basic, JavaScript, както виждате, така че трябва да внимавате дали ще ви активно Visual C# по подразбиране. Ако не, да кликнете върху това приложение. Както вече казах, форма апликацията се използва за обектно ориентираното програмиране, като нека да обърна в началото внимание на създаването на проекта и тези 3 реда отдолу. Проекта в C# носи името Solution, или това е основната директория, която виждате в момента, създадена служебно. Аз мога да я променя, като сменя името ѝ. Изтривам и си поставям своето име. Името на проекта съвпада с името на директорията в момента, защото това е първия създаден проект в тази директория. Локацията също зададена по подразбиране. Ако искам да я сменя, ще използвам бутона Browse. Ето тук също искам да обърна внимание на тази отметка. Create Directory for Solution. Създаване на директория за така наречения проект. Когато искам в една директория да запиша 2 и повече проекта, тогава аз няма да поставя отметка на ето тази опция. Тъй като в момента е първа директория, първи проект, тази опция ще си бъде по подразбиране активна. С ОК потвърждавам създаването на проекта в така наречената форма апликация или очаквам да се появи формата, за да работя в режим дизайн. Характерно за обектно ориентираното програмиране е, че по по-лесен начин мога да описвам обектите, като ги вмъквам буквално с провлачване с мишката от менюто, което ми дава като възможност самата програма. Самата среда за програмиране в случая. Изчаквам създаването на проекта. Докато се създава проекта, забележете ето тук прозореца Solution Explorer, където се изписва в момента създадената директория. Съдържа в момента 0 проекта, защото в момента се генерира първият от проектите. И след малко, когато вече приключи това зареждане при създаване на новия проект, тук автоматично ще се изпише, че е създаден един проект. Ето, всъщност, в тази директория или в този solution има един проект. Този проект се наименувал със служебното име Windows Form Application 15 и по-надолу има служебно създадени файлове, които виждате, които са части на проекта. Когато кликвам в процеса на работа, ще ви обясня какво всъщност ще се случва. В начален екран създадохме една празна форма, която мога да разпъна на екранчето си, за да ми е по-удобна работата в момента. Така, как да започна да вмъквам обектите? От меню View, кутия с така наричаните контроли, Toolbars, Toolbox. Така, Toolbox е съдържанието на всички Windows форми в момента. Отварям, които могат да се вмъкват с провлачване в полето на самата празна форма. Обикновено те са подредени по азбучен ред и ще започна от
текстовите полета, така наричаните лейбъли, етикети, които имат ролята на текстово поле. Ще вмъкна няколко. Ще вмъкна текстови кутии, текстбокс кутии, подобни на текстовите кутии в текстообработващите ви програми. Мога с провлачване тези обектчета да си ги местя по формичката като дизайн, да променям дизайна. Мога да вмъкна и бутон. Ще вмъкна 2. Повече кутията ми с така наричаните контроли не ми е нужна. Контроли на съдържанието носят наименованието ето тези обекти, които вмъквам в момента. Така, да ги подредим. В долния десен ъгъл забелязвате един прозорец Properties за настройки. Когато кликна върху някой обект с един клик, без да го активирам, т.е. ако кликна с двоен клик, аз ще премина вече в един друг режим. Т.е. в момента съм избрала един от обектите. И това е Label 1. Label 1 мога да променя като свойството му текст. В момента по подразбиране съм на едно от свойствата на лейбъла. И то е текст. Вдясно имам поле, където мога да променям така наричаните стойности на това свойство текст на лейбъл 1. Аз ще променя наименованието. А равно. Ще запиша вместо това служебно име лейбъл 1. Или в лявата част на този прозорец Properties виждате така наричаните свойства на обектите. Това са марджини, локации, максимум, минимум, падинги, т.е. отстояния, размери, цветове може да срещнете и всичко, което характеризира даден обект като свойство. В дясното поле или в дясната част на Properties мога да сменям така наричаните стойности на свойствата. Или мога да ги преименувам, мога с падащо меню. Някои от полетата имат падащо меню за избор съответно на опция от падащото меню. И така преименувах първия си лейбъл. Това са текстовите полета. Същото ще направя и за лейбъл 2. Намирам свойството текст, искам смяна на текста да не е лейбъл 2, а да бъде примерно B равно. Идеята е да намерим периметъра на един триъгълник по зададени страни А, Б и С. И в момента с тези лейбъли аз фиксирам наименованието на трите страни на триъгълника. Всъщност задачата, която в момента правя, е в една форма да въведа ето тук в текстовите кутии стойностите за А, Б и С. Това са стойностите на страните на триъгълника. Да кликна на бутон 1 и на мястото на лейбъл 4 да получа пресметнатия резултат. А бутон 2 ще ми бъде за изход от програмата. Или затваряне на формата с една дума. Нека да преименувам и лейбъл 4. Тук ще бъде изведен резултата, като искам резултата да го опиша в бутон 1, как ще изглежда. Затова този лейбъл ми трябва буквално празен. И ще оставя само една точка, колкото да мога да ви показвам, че тук ще има място, където ще излиза резултата. Така, следва бутон 1. Бутон 1 е елемент, който е активен. На първо време ще му променя също наименованието. Вместо бутон 1, аз искам да го кръстя изчисли.
изчисли обиколката P на триъгълника. Обиколката P ще я фиксираме като P. Ако пиша някакъв по-дълъг надпис, вижте, всеки от елементите мога да го разтягам, така че да събера вътре писаното от мен. Бутон 1 ще ми бъде изход от програмата или затваряне на формата в края на нашата работа. Изход. Така. Дизайна вече съм го направила. В тези текстови кутии всъщност ще трябва да въведа стойностите на А, Б и С, да пресметна и да получа ето тук някакъв резултат. Това е примера, който в момента изпълняваме. Стигаме до това как да направим самото изчисление, как така да излезе резултата ето тук. С двоен клик кликвам върху първият от бутоните, който съм наименовала като изчисли. Той е бутон 1. Така. На бутон 1 сега ще трябва да напиша програмния код, така че да изпълня съответната задача. Виждате, че с двоен клик преминавам в друг режим. Нарича се режим на програмиране, където аз започвам от така наричаното деклариране на променливите А, Б и С. И всъщност и П, тъй като имам обиколка на триъгълник. Така, на този първи ред какво направих? Декларирах променливите или ги указах на програмата, че ще работя с 4 променливи, като това int означава, че променливите ще бъдат от типа цяло число. Или определящото е int тип на променливата. Цяло число. Самите променливи се отделят с запетайка, т.е. в тяхното изброяване виждате като ред. И самия програмен ред завършва с точка и запетайка. Така че първият ми ред от моята кратка програмка ще бъде готов. Следва да окажа откъде аз ще взема стойността на А. И сега ще ви върна в форма 1. Стойността на А ще я взема от текстова кутия 1. Стойността на страната Б на триъгълника ще я взема от текстова кутия 2. За С стойността ще взема от текстова кутия 3. Така, как ще опиша този случай? Описанието е следното. С int.parse. Това е един метод в C#, който служи за присвояване на стойността на А и извличането й буквално от текстова кутия 1. Текстбокс 1.text се записва. Ще го разтълкуваме след малко. И точка и запетайка за край на командния ред. Какво написах в момента? Вземи А или всъщност присвоявам на А. Знака равно в програмирането означава присвоявам. Присвоявам на А тип променлива от цяло число, като с опцията Pass и я взимам от мястото, което оказвам в скобите. Или с една дума. Вземи стойността на А от текстова кутия 1. Същото ще направя и за Б. За да не пиша този ред, който ще бъде подобен, мога с copy и paste да си го копирам 3 пъти и да променя само наименованието на тези тук стойности на Б, че ще се извлича стойността на Б от текстова кутия 2, а на С съответно от текстова кутия 3. Така, ето тук по невнимание една черта съм оставила. Така че тези 3 променливи в момента А, Б и С като страни на триъгълника аз оказах, ето отново от формата, вземи стойността на А от текстова кутия 1, на Б от текстова кутия 2, на С от текстова кутия 3. Сега следва да
впиша формулата, по която ще се изчисли периметъра P. Връщам се в програмен режим. На нов ред записвам формулата буквално. P е равно на какво? На A плюс B плюс C. Завършек на командния ред. Вижте, ако допусна някъде грешка, какво ще се случи. Веднага ми се подчертава в червен цвят това, което не е вярно. Или програмката има свойството да показва на потребителя къде греши, така че да се отстрани грешките. Ето тук отдолу пък има едно поле Output, което означава, че когато започнем да стартираме командата, ако имаме грешки, те ще се изписват тук и ще ни оказва дори на кой програмен ред. Ето тук в синьо виждате на кой програмен ред е допусната грешката. Ако отидем по-нагоре, ще се върнем на тези служебни така наричани методи в C-Sharp, Using System и Using System Windows Form. Всичко това е служебна информация, която ни показва, че ние работим във форма апликация в момента и използваме програмиране с C-Sharp. Ето го и името на първо на директорията и по-надолу активната форма 1. Тъй като имаме два бутона, в момента аз съм в режим на програмиране на първият от бутоните, бутон 1. След малко ще видите, когато трябва да въведа така нареченото събитие на бутон 1 или 2, нали, ще премина в бутон 2, когато дойде времето, за да му въведа какво трябва да се изпълни след клика в бутон 1. Така, и стигаме до момента да визуализираме резултата. Къде ще го визуализираме? Ето тук на мястото на точицата, която оставих, която ми беше Label 4. Текстово поле за визуализиране на резултата. Или, нека да преброя лейбълите. Label 1, етикет 1, това беше етикет 2, етикет 3, тук ще ми бъде етикет 4. Където аз ще трябва да изведа резултата след пресмятането на P. Как ще го изведа? Оказвам първо, че на Label 4 точка текст ще изведа следната информация. В кавички поставям текст. P е равно. Мога да запиша в кавичките свободен текст. Мога да изпиша P като думичката периметър. След което с един знак плюс, който има свойството долепене на следващото нещо, което ще пиша след P. Това е стойността на обиколката P, която с една функция toString аз ще преобразувам като string. Думичката string означава като символ или низ. Така, това, което записах последно, нека отново да го разтълкуваме. На Label 4, т.е. на мястото на Label 4, присвоявам текста P равно на и долепям изчисления резултат, който ще ми изчисли ето тази формула, преобразуван като текст с опцията toString. Така. И сега нека да стартирам проекта. Стартирането е от опцията Debug, Start Debugging или Start Without Debugging. Кликвам, за да стартирам формата. Има две възможности, както видяхте, с клавиш F5 или Ctrl и F5. Като разликата е, че с Ctrl и F5, когато използвам второто стартиране, което избрах, което видяхте, Start Without Debugging, аз ще виждам изхода за времето, до когато аз ще затворя самата форма. Сама мога да я затворя след стартирането.
Докато при първата опция, ако съм в друг режим, не в форма апликации в C#, а в конзолните апликации, това е друга подпрограма, с стартиране с F5, програмата се изпълнява и се затваря автоматично. И аз няма да виждам резултата, мога да виждам само ето тук отдолу, дали ще отчита грешки или не. В момента ето този output или изход ми сигнализира, че формата се стартира все още. Изчаквам да се появи ето тази активна форма вече. Активна, която очаква аз да въвеждам стойностите за страните на този триъгълник А, Б и С. Ето, нанасям си ги и кликвайки на бутон изчисли, се появява стойността на обиколката. Ако променя някоя от страните, автоматично по формулата въведена в програмният режим, всъщност аз изчислявам обиколката. Да кликна и на бутона за изход. Ето, кликвам, но нищо не се случва, защото не съм задала събитието на този бутон. Или трябва да се върна в режим на дизайн, ето тук, и да кликна с двоен клик върху вторият от бутоните. Ето вече ми се появи и бутон 2. Преди бях на бутон 1, въведох тук на мястото на мигащия маркер. Бутон 1 ще го ползвам за изход, като с едно ето такова действие Active Form. Ето вижте как след като започна да пиша някоя команда, компютъра ми показва, че мога да избера такава. Показва, че ме подсеща, нали, как трябва да се запише правилно тази команда и мога да я избера. Control-form.close е опцията, с която аз ще затворя програмата. Така, единствено само това действие описвам тук в бутон 2. Тоест, активната форма .close означава затвори формата. Така, връщам се отново на дизайна и искам отново да стартирам програмката. Като възможност мога да стартираме от бутона Старт. Ето тук. За удобство той е изведен в лентата с инструменти за стартиране на програмата. И отново ще изпробваме цялостно вече създаденото от мен приложение. Още не се е появила активната форма. Ето и тя се появи. Ето тук сме в режим на дизайн. Вече след стартирането преминаваме в активен режим и отново можем да извършим пресмятане и когато вече кликнем на изход, програмата се затвори. Видяхте, или формата се затвори. Всъщност това е примерчето, което исках да ви покажа.